Възможно ли е нож за 25 лева да е най-добрата опция за кампингуване и бушкрафт? В това видео ще го тествам колко добре може да цепи дърва, колко е добър за палене на огън и колко е удобен и здрав като цяло. Здравейте, приятели! Аз се казвам Илия Петров и се намирам в прекрасния Калофер, местност Паниците, и днес съм дошъл тук, за да ви представя този нож на Hultafors Heavy Duty GK. Имам невероятния късмет семейството ми да е от двете страни на Стара планина, баща ми е от Априлци, майка ми е от Калофер, двете страни на Ботевръх, така че наистина много се радвам, че мога да дойда тук на тази красива природа и да ви покажа това ножче. По принцип съм фен на мора, както може би някои от вас знаят. Ползвал съм мора ножове за моите излети последните може би 6-7 години. Винаги съм мислил, че са най-добрата опция за бюджетен нож, който може да си купите. Но видях едно клипче на Dutch Bushcraft Knives, което ще оставя в описанието, което говори за този нож и наистина нещата, които правеха с него, са изключителни, като за 25 лева ми се стори може би твърде добре, за да е истина, и затова съм дошъл тук да го тествам. Първият тест ще е това колко добре цепи дърва. Окей, започвам с чама. Това е нещо, което бих очаквал и мората ми да се справи с него, въпреки че горе-долу максимум е диаметър, който бих си позволил с някакъв нож, който не е направен за това. И да видим. Без абсолютно никакъв проблем. Окей, наложи ми се да се премести заради слънцето и сега ще го изпробвам с нещо, което всъщност е доста по-трудно. Това е парче твърдо дърво, мисля, че е бук или гавър. Доста е криво, както виждате, и има малки чепчета навсякъде, което значи, че жилките на дървото са криви и е доста трудно за нож да се справи с нещо такова. Ако сцепи това лесно, ще бъда доста впечатлен. Okay. Вау! Може да видите двете парчета, колко е чепато това дърво и неприятно. Ножа е с обща дължина 222 мм, а острието е дълго... Колко са това? 20 см? Аз мисля, че това острие е огромно. Чакайте да видя. Не, 94 мм. Аз мисля, че е много голямо острието. Даже може би е твърде голямо. Не знам, не съм много сигурен. Иначе е дебело 3 мм. Сега, шведите от Hultafors не щат да си кажат точно каква стомана ползват. Пише само, че е качествена японска високовъглеродна стомана. Така че този нож ще хване ръжда, трябва да се грижите за него, да го поддържате и никога да не го прибирате в канията му мокър. Закалена до 58-60 по скалата на Рокуел. Сега аз не разбирам твърде много стомани и такива работи, но мога да ви кажа, че след много тестове, повечето от които вандалски, ножа все още бръсне без никакъв проблем. Така че моето ревю е, че за моите нужди и нормална употреба е напълно достатъчно, само трябва много да внимавате, разбира се, да не го оставите мокър и да ръждяса. Канията и дръжката са направени от пластмаса, но дръжката е очудващо удобна. Канията също е много окей.
Държи ножа, както виждате в тези клипове, няма никакъв шанс да изпадне според мен. Единствената ми забележка е прикрепването към колана не са го направили като Мора и повечето други компании, а с този защипващ механизъм, който не позволява после ножа да бъде нагласен къде точно да седи на колана. Геометрията на острието не е точно скандинавско заточване, а е по-скоро скандинавско заточване с втори малко по-малък ръб, с което аз лично не съм свикнал и може би по-нататък ще си го изгладя така, че да си е чисто скандинавско заточване, но дори по този начин е окей и по всяка вероятност е малко по-издръжлив, отколкото ако беше скандинавски заточен, така че може би затова са го направили. Изключително съм впечатлен способността на това ножче да цепи дърва. Разбира се, тези боровите пръчки съм ги цепил с всякакви, имам чувство, че и с джобно ножче биха могли да се сцепят, но това огромно дърво с диаметър колкото ножа, това никога не бих си позволил да го сцепя с Мора или с каквото и да е, честно казано, просто исках да го тествам колко е окей и съм супер учуден, че не се щупи. Наистина е много впечатляващ. Дръжката, въпреки че е от пластмаса, не ми направи никакви мазоли и беше изключително удобна, както и достатъчно голяма за ръката ми. Ръката ми е сравнително голяма и някои ножове ми е неудобно ей тук от долната част. Много често не е достатъчно, но имам чувство, че каквито и ръце да имате, този нож ще ви е удобен. Следващото нещо, което исках да тествам, е това колко добре мога да направя федър стик с него. Тази дума съм я търсил много пъти на български, нямам превод и не искам да казвам перени пръчки. Не знам какъв е буквалният превод, но да, това представляват федър стиксовете и се ползват за палене на огън, комбинация някой път с мула, някой път само тях и по този начин може от едно дебело дърво да запалите огън. След всички тестове, включая и бруталното цепене на дърва, което направих, ножа исках да проверя колко е остър и колко е готов за употреба след всичко това нещо и затова си направих поставка за канчето на огъня, за да си направя чай. Това изисква доста детайлна работа и 3 мм острие може да ви звучи, че е малко твърде дебело за тази работа, но всъщност се справи доста добре. Нямам почти никакви забележки. Може би единственото, което ще кажа, е, че ми е малко странно как дръжката тук не е наравно с острието. Това ми е малко нестандартно, не съм свикнал, но не е голяма работа. Успях да издялкам достатъчно хубави сглобки, които да ми държат канчето на огъня достатъчно дълго, за да си направя чай. Така, приятели, това е ревюто на това ножче. Ето сега си пия чайчето от борови иглички. Като бях на 16, прочетох в една книга, че боровите иглички имат повече витамин С от лимона и са супер полезни и са вкусни на чай. И мисля, че това, дето я написал, се подиграва с нас, понеже от 6 години, като нямам чай, си правя от борови иглички и винаги е гаден, никога не ми е харесвал, ама пък се чувствам готино докато го правя. Чувствам се като Bear Grylls, така че ще продължавам да си пия чайчето. Нищо, че е гадно. Плюсовете са очевидно цената. За 25 лева нещо, което да издържи такъв тормоз и да може да бръсне след това, е направо нечувано, поне според мене. Морите са много добри, но според мен този нож е по-добър от Mora Companion, който имам, както и от Mora Kansbola, който ми е другия основен нож, който ползвам. Здравината, разбира се, и това, че канията му наистина не ме притеснява, че може да изпадна от нея, както и геометрията на дръжката е супер. Накрая направих този тест, който наистина не бих препоръчал на никой. Заковах ножа отстрани на едно сухо дърво и
се качих върху него, аз съм 100 кг, ножа дори не се изкриви. Искам да кажа, че това видео не е спонсорирано от никой, купих си ножа със собствените си пари и това е моето неподправено мнение за този нож от тестовете, които направих. Минусите, малко е късо острието, за моите нужди щеше ми се да е с може би 1 см по-дълго, би било перфектно. Дръжката ми се щеше да има гумирана част, въпреки че е много удобна по този начин и съм учуден колко е окей. Нямах вибрации и не ми направи мазоли. Мисля, че ако има гумирана част, ще е една идея по-окей. И за копчалката на канията за колана, мисля, че да, може би е адекватно. Там има една дупчица да си я сложите и на копче, ако искате, но кой си слага ножа на копче? Смисъл, да, това би го преработил. Но това е хубаво, че са все неща, които примерно ако искате може да си ги направите, може да махнете острието, да му направите нова дръжка, нова кания. Ножа е много хубав, наистина съм изключително впечатлен от Hultafors и вече това е ножа, който бих препоръчал на някой, който не иска да даде много пари. 25 лева е минимума за нещо такова, а иска нещо, което наистина е качествено и ще му служи дълги години. Надявам се това видео да ви е било полезно. Този канал, както виждате, е нов и ще продължавам да качвам такива ревюта и екскурзии от цяла България. Така че, ако това съдържание ви се струва интересно, може да се абонирате. По този начин наистина много ми помагате. Благодаря ви за гледането и за отделеното време и ви пожелавам приятен ден. Чао, чао! Наистина ли са? Накрая ще изям борова игличка. Моя късмет. Как ти да е? Чао, чао!